А, Елито беше в Австралия за колко? За 40 дни. И сега след няколко дни се заминава отново за България. Днеска бяхме заедно и ще ни разкаже за нейните впечатления от Австралия. Как е дошла, какви са и най-първите впечатления. Започни от това. Първият ден, първи впечатления. Какво те шокира, какво ти хареса, какво не ти хареса. Много е трудно да кажа едно нещо, което да е добро или лошо, или да го назова конкретно. Първите шокиращи впечатления бяха, може би, свързани с пространствата и цветовете. Такава широта, такъв простор. Отворено, безкрайно синьо и растителност, която е, независимо, че е рано на пролет и дори не всичко още е напълно, беше напълно развито, такава експлозия на цветове и слънчевата светлина, която дава още повече яркост на цветовете и такива екстравагантни форми на самия цвят, просто изумително цветно и просторно и различно. Имах уникалния шанс да прекарам 40 абсолютно различни дни. Имаше от 40-дневния ми престой само 2 дни, които съм останала у дома. През всичкото останало време на някъде бяха някакви дестинации, целодневни. И всеки ден беше различен и всеки ден, като се прибера, казвах, това беше най-хубавият ден до сега. Другото, което е шокиращо, са разстоянията, то във връзка с мащаба и пространствата. Сидни е невероятен град и наистина, ако дойдеш за 3 дни в Сидни и видиш операта, Сити и още няколко забележителности, нищо не си видял. Част, Харбър Бридж, нищо не си видял. Колко дни му трябва на човек, за да така да погледа в Сидни? Ами, 40 стига ли? Колкото повече, толкова по-добре. Аз наистина имах уникалния шанс, защото моите домакини са дългогодишни жители на Сидни и познават града в невероятни детайли. И ме преведоха, прекараха, заведаха и показаха неща, които един обикновен турист не би могъл въобще да знае, че съществуват. Точно. Купища, шорткъти, преки пътеки, задни дворове, които показват живия живот на обикновения австралиец всъщност, а не туристическата страна на нещата. Живейки в една обикновена къща, нали, виждаш как хората и ходейки из квартали и в делнични дни, нали, когато живота си е нормалния живот, виждаш как хората ходят на пазар, как си пият кафето, как децата ходят на училище. Или виждаш обикновения австралиец как живее, което е, може би, след първото впечатление шокиращо. Това е нещото, което започваш да осмисляш като разлика и като впечатляващо. Виждаш една спокойна, уредена държава с едни спокойни, щастливи, усмихнати хора. Като нас българите. Не искам да правя сравнение, защото съвсем друг смисъл ще придобие видеото, ако започна да казвам, а при нас колко е лошо. Мисля, че всеки българин знае какъв е живота в България. Не е нужно да го коментирам и да го сравнявам с тук. Няма база за сравнение, бих казала. Mm. Това е, може би, достатъчно да се каже. Просто нищо, което може да видиш в България, добро или лошо, не може да се сравни с това, което виждаш в Сидни. Mm-hmm. Другото, което е
истински впечатляващо и шокиращо, това са разстоянията. Да пътуваш 2 часа в градско движение и да не си стигнал от единия до другия край на града, това е просто наистина нещо, което умът ти трудно го побира. Да. Като погледнеш картата на Австралия и си казваш, аз и ние тук, Мелбърн е тук, нали, отдолу, тук е Камбера, значи аз мога днеска да направя едно кръгче така и да видя трите града едновременно, нали, като го видиш на картата, да, където Австралия е едно е такова кръгче. Да, ма не. Обаче като тръгнеш и то има край. Да, много са големи разстояния. Наистина, това е и самия Сидни, който може да изглежда едно малко квадратче от картата на Австралия, да. Всъщност, за да стигнеш от единия край на залива до другия край на залива, това всъщност е един... Тоест, двата края на залива можеш да ги посетиш в 2 различни дни. Точно не така. Можеш да, да завъртиш и да обходиш точно целия така. Залив. Абсолютно, да. Нали, това, че толкова много вода е, толкова много нацепено. Да, не значи, че е кратко. По права линия, нали, като застанеш на Уестхед, да. И гледаш Пърл Бич, правилно да. Ли казваш? Да, да, Палм Бич. Палм Бич, да. И той е буквално е и там отсреща. Но за да видиш и двете места по-отделно, това са 2 отделни дни. Да, 2 отделни трипа, точно така. Не можеш в един да го видиш ден, да. В един ден. Иска време. Нали, това с разстоянията е направо наистина... А хората толкова са свикнали с това, толкова е естествено да пътуваш 2 часа в градско движение до работа, както да. Прави моята домакиня сега, да. Нали, отскоро. Да. Нещо, което аз като човек, който живее извън София и пътувам... И мислиш, че много работа, пътуваш. И всички казват, о, колко много пътуваш, аз пътувам 40 км право шосе, 30 минути. Да. Защото извън градско няма ограничения. Това е много колко. Малко, това 30 минути е супер. 30 минути, 40 км, да. Някъде толкова. И всички викат, о, ма ти живееш извън София, колко много пътуваш. Бога ми, 2 часа и то в градско движение, нали? Светофари, трафик, задръствания, пешеходци, пешеходни пътеки, тунели. И това е за хората е абсолютно естествено. Даже има хора, нали, среща с хора, които пътуват 3 часа с влак, за да отидат на работа и 3 часа на обратно с влак. Точно така. И масово хората си работят в влака. Може би нещата, които трябва да се отбележат най-много за Австралия като абсолютен бенефит за хората, обществените зони. Public area, да. в пълния им смисъл. Да. Тротуари, улици, кръстовища, паркове, алеи за велоалеи, алеи за пешеходци, метростанции, обществения транспорт. Защото плащаме много данъци и нашите данъци отиват на правилното точно място. Точно това, да. На правилното място не се крадат. Да. Точно това е. Всичко се освоява. Аз исках да направя този коментар, защото предполагам, че за всеки българин, който е слушал, е ясно за какво говоря. Да. Да. Това наистина е... Удоволствие да видиш къде отиват парите ти. Да. Нали, виждаш, че има нещо хубаво и казваш, да, ето тук са моите данъци. Да, за това нещо. И си плащаш данъка с по-малко негодование. Да. Никой не обича да плаща данъци, но поне виждаш, че за теб, за децата ти, за родителите да, ти, нещата са направени са добре. Подобрили. И виждаш как се променя с града бързо. Да. Нали, онзи ден пътувахме, като се прибирахме, не си спомням вече откъде точно се прибирахме, и моите домакини казват, о, ма тази магистрала я нямаше, ние преди 6 месеца минахме от тук, а пътя не беше да. Такъв, нямаше, сега има. А в България 40, 50, 100 години не можем една магистрала Тракия да увършим. Да, пътищата много се работи и работят през вечерта, за да могат да ги направят. Да. Пътищата основно вечерно време тези се работят. Тези реновации в Сити, като влезеш, Митко, който ме води тук и там, казва, а, тук имаше еди какво си, сега това са го бутнали, загърнато прави. Тоест града, предполагам и цялата държава, се развиват с
много динамични темпове в полза на на всички, гражданите. На всички ни, на всички ни. На, това на е нещо, което ужасно ме натъжава, мислейки си за България. И е наистина невероятно достояние на австралийците. Просто... Да. Може би това е най-впечатляващото нещо. Mm. Иначе за природата, какво да говориш? Няма, няма такова място друго. Това, че кенгуру разкачат по улиците... Колко видя кенгурута? Ми достатъчно много. В интерес на истината видях повече сгазени, отколкото на живо. Да, по пътя има и Митко сигурно ти е разказал. Да, сметка защо хората не ги обичат тук. Защото да. Тези, всяко сгазано кенгуру означава една смачка на кола. И... Виж, кой те обича? Здравей. Джинджер, здравей. Джинджи? Как си, мами, не сладка ти? Че дойде при нас да слушаш? Айде, слушай, че си продължавай. Ние те прекъснахме, извинявай. Да кажа, няма нищо. Питаме дали нещо не ми харесва. Може би, да не ми харесва не, не е точната дума, защото разбирам всички основания и аргументи в полза на това. Малко ми е over-regulated, малко ми е такова скудоумно да имаш предупредителни знаци и табели навсякъде за всичко. Като? Или... За цигарите? Цигарите го приех. Да. А бях каквото? Подготвена за да. Това, че е така. Не съм съгласна, но го приех да. Като един толерантен гостуващ. Приемам правилата на... Е, какво друго? Аз дори не знам. Ами... На лодката пише не дейте да прекрачвате от тук, защото ще па... фирмата не носи отговорност, ако, ако багаж или човек бъде намокрен от дъжда, седейки тук на, отпред в откритата зона на ферито. Нали? Кой нормален човек ще потърси отговорност на фирмата, че го е навалял дъжда? Да, но има хора, които... Знам за прецедентите, да. Но, но това е навсякъде. Нали, от съображения за сигурност държим да ви, да ви обърнем внимание, че трябва да държите децата си за ръка, за да не пострадат. Е, трябва ли някой да ми каже, че трябва да си пазя детето, за да не падне зад борда? Да, така е, но за съжаление има много безотговорни родители и когато нещо стане, те тогава отиват и съдят, търсят отговорност на компанията. Аз за това казах. Разбирам всички аргументи, защо това просто е, но някак си в определени моменти се чувствам като малумна. Толкова тъпа ли ми имате, мамка му? Ние просто сме засикнали и въобще не им обръщаме внимание. Точно това щях да кажа обаче, нас не ни прави на мен ми прави впечатление, защото като един класически българин имам рефлекса да видя дали това право не мога да го наруша. И тези много правила ме провокират да трябва да нарушавам много правила. Докато хората, които са около мен, те абсолютно игнорират, не се дразнят, не... В смисъл, свикнали са. Табела, табела, окей. Но да, тази тенденция за свръх сигурност, сейфти, ми е малко... Винаги впечатлява хората, които идват за първи път в Австралия. Ами да, защото... Защото е различно. И в Европа има много предупреждения. Предполагам, че има някакъв негативен психичен ефект това, защото моите домакини, примерно, слушам как разговарят, гледат това дърво и казват: то е много опасно това дърво, ами ако вземе да падне този клон върху покрива, дали няма... Нали, да, да. Тези табели с предупреждения някак си ти казват подсъзнателно, че около теб дебнат опасност. Ти започваш да мислиш за тези опасности дори без табелите. Това ми е малко в повече, може би, но може да. Би това е моето виждане. Да, да. Неща. Ние го приемаме по съвсем различен начин, защото ние го приемаме ето сега това дърво, ние тук имахме едно, което го махнаха. И ние също си мислим, че може да падне. Ако падне, поправката струва много, ако нямаш застраховка. Да. И да, но тук всички имат застраховки. Не всички. Застраховките са много скъпи, не всички имат застраховка и зависи за какво точно включва застраховката, разбира се. И за това може би хората така. Пак казвам, приемам, че за всяко правило седи аргумент да. И то истински. Да, да, разбирам. Или економически, да. Или
Тоест, нищо не е напразно, но са да. Малко в повече предупреждения. Или нещо се е случило и затова хората да. Са научили урока. Да, може да. Би. Но на нас не ни прави това впечатление. Да. Сега на теб, като на такъв посетител, който да. Не е забелязал това нещо някъде другаде, явно... Да. Аз въобще не съм забелязала. Почти не мога да се сетя за нещо друго, което да... Да не ти е подразнило, да. Да не ми е харесало. Това, разкажи хората... за цигарите, как тук има големи ограничения, защото хората нямат представа. Да, това е... Не го изтъквам като недостатък, защото нали, приемам, че така е установеното. Цигарите са изключително скъпи. Нямаш право да внесеш цигари отвънка. Или само две кутии, една кутия в... Две кутии. Да. А ако внесеш повече, ги обмитяват на цената на... Което не си струва, което да. Не си струва. Една кутия цигари е между 30 и 50 долара, което е ужасяваща цифра за нашите български измерения. На фона на 6 лева в България цигарите. Навсякъде, във всяко заведение, отвънка говоря, на открито, на всеки ъгъл, кръстов, вижте, пише, тук не се пуши. Има табели, големи, големи табели, че пушенето е забранено. Сякаш това е най-голямото социално зло. Можеш да пушиш нали, всякакви обществени, примерно на понтона, където чакаш ферито или въобще, пак че е на открито всичко, навсякъде ти правят забележка. По тротуара или така някъде съвсем на улицата може, но те поглеждат укоризнено. И макар, че на местата, на които аз и намирах да пуша, около мен винаги виждах фасове, което означава, че съм единствения пушач в тази държава. Ти да не си помисли, че си единствения пушач. Но... да, аз си събирам всички фасове в едно пепелниче. Че... Но като процент са по-малко от България. Но да, да, хората масово не пушат, защото наистина е сложно да се пуши. И недостъпно също, доста скъпо, да. И неудобно. Неудобно, защото трябва, не можеш да седнеш да. В заведение, да си поръчаш хубаво кафе и да си го изпушиш, изпиеш с една цигара, нали, това не може да се случи. Не знам, вероятно има някъде места, където се пуши на закрито, защото чух, че има такива, но аз, честно казано, не съм видяла такова. Аз също не съм видяла. Ами един младеж, който ми купуваше цигарите на по-прилична цена, ми каза, че има места, където се пуши. Да. Но аз, честно, не съм видяла такива. Може би вечер, може би младежки някакви, да. Не знам. Така ли, че аз не видях такова място. Така че да. Истинско изпитание за пушачите е това. Австралия. Друго... Питай ме още нещо. Друго... Как е нашия транспорт? Обществения? Аз чертах, ма някак си само го маркирах. Да. Да. Мисля, че едно от най-големите удобства за австралиеца е обществения транспорт. Въпреки, че на някои места е много ограничен. Трудно ми е да кажа. Защото разстоянията са големи и някъде чакането и автобусите не са много начесто, да. Ами, моя опит, който не е много богат, но достатъчно струва ми се, много са чист, много е чисто, много е добре организирано логистично, в смисъл не можеш да се объркаш, всичко е прекрасно обозначено, различните видове транспорти, откъде можеш да ги вземеш и докъде да стигнеш. Можеш да ги комбинираш автобус, трамвай, влак, метро. Историха ми се редовни, разписанията се спазват, сайта на New South Wales Transport е услужлив, имаш, може да ти каже, може да го попиташ, искам да стигна от точка А до точка Б в толкова часа и той може да ти начертае маршрут. Това да, за такива хора много добре. Е много удобно. Не мога да преценя дали за работещия ежедневно пътуваш човек е скъпо или не е скъпо, защото дори не знам колко ми взима. Иначе удобно, става лесно, с картата качваш се, цъкна пилк на машинката, слизаш пилк
И той ти засича, ти взима пари. Да, не мога да кажа дали е скъпо или не. Може да, като се върна в България и си видя банковата разпечатка, ще преценя колко ми е струвало возенето с корабче. Да, пропуснах да кажа, че в обществения транспорт е и корабчето. И другото, което беше супер готино, по River Road нагоре, не знам дали е нагоре или надолу всъщност, да, имаше такива ферите, които те се казват на руския паром, не знам как се казва, платформа, която пренася колите от единия бряг на реката до другия бряг, който също е безплатен, защото е част от обществения транспорт, което беше супер готино. Да. Супер готино просто. Младите хора, какво мислиш за младите хора и заобщо за хората тук? Как ти се видяха като... Хората са прекрасни, младите хора са красиви, руси, чепоноси. Добре отгледани. Не знам как да го обясня. Изглеждат здрави. Да. Изглеждат с хубави кожи, с хубав тургур, с хубав тен. Няма така слаби хора, както при нас, нали? Ние имаме такава тенденция на диетични хора. Изглеждат по-така... Изглеждат здрави, да, и щастливи. Усмихнати, да, са. Това, което на мен ми направи още първия ден впечатление, че защото Европа почерня ужасно, тук има почти незабележимо количество мургави, араби, негри. Негри, да, почти не съм видяла. Преобладават белите хора, нещо, което на мен специално ми се наби в очите веднага, защото в Европа, да, просто вече дори е трудно да видиш бели хора. Аз мисля, че сме много по-смесени култури, мултикултури, но може би в кварталите, в които ти си била, повече така се забелязва. Ами, китайците са преобладаващо повече, да, от всички останали, но аз тях ги слагам в графата бели хора, защото те са бели-бели, наистина. Говоря за негри и за араби, които в Европа преобладават, докато тук няма толкова. Да. Руси, синеоки, усмихнати, има една специфична такава типология на лицата, която е много красива. Ага. Всички са естествено руси. Имат ли ботокс? Забелязала ли си дали имат? Не съм. Изглеждат естествено. Да, благодаря за въпроса, както да се казва в интервютата. Много съм любопитна дали това се вижда. Не се вижда този тип мода. Кифленско-мутренски физиономии, да, с пластични операции, ботокси. Макар че имаме, по-възрастните жени си правят, но така, че да изглеждат естествено по-скоро. Да, а младите хора изглеждат абсолютно естествени. Да. Страшно много се спортува. Другото нещо, което, да, ми прави, съгласна, наистина се набива на очи. Да. Всичко живо тича, спортува. Това, разбира се, вероятно е, защото има условия за това. На някакви нищожни разстояния имаш игрище, тенис корт, плувен басейн, писта за тичане. Да. Има страшно много паркове, които са свързани помежду си с алеи, велоалеи, пешеходни алеи. Можеш тези всичките километри, за които по-рано споменах, ако не искаш да ги, ако имаш време и дни да ги извървиш, можеш от парк в парк да стигнеш, може почти да не излизаш на улицата. Да, само точно така, да. Да се движиш, и това са едни прекрасни, поддържани, чисти места. Да, на тях също има много табелки. Намалете скоростта, shared zone, тук по-бавно минете, тук велосипедистите от тая страна, пешеходците от тая страна, пък пешеходците в тая посока по тая лейка, в другата посока по друга. Това, да, малко ме ръчка отвътре да стъпя от другата страна, дето не трябва да съм. Не би, но... така са решили, защото така тези, които карат колелета, знаят, че другите ни им пречат и така. Разбира, да. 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 Всъщност... Няма проблем. Какво друго? Спортуват. Спортуват много, да. Което, нали, и то спортуват на всякакви възрасти. Виждаш, да, мънички дечица с колела и скънки с каски. И виждаш възрастни младежи, виждаш хора на средна възраст, нали, да, там 40-50, виждаш много възрастни хора. Да. Всички тичат.
Да, дори през обедната почивка. Да, излизат през обедната почивка. По всяко време на денонощието може да ги видиш с спортните екипи. Но пак казвам, това е само единствено благодарение на факта, според мен, че имат толкова много възможности да го... да го правят. Също е и сейфче, защото е сейф. Могат да ходят и посред нощ. Аз ги виждам и в 4 сутринта. В 3:30, 4 те са тръгнали вече. Вечер 10 часа обикалят. Нали, това и е то също... навсякъде. Виждам го във всички, на всички места, където посетих. Нали, мога да се похваля вече с много места, които съм посетила, включително в Камбера, включително в Тасмания, където беше студено. Също. И там имаше хора, които си тичаха в студа. Да. Което кой е... вероятно ги прави по-здрави, знам. Кой е най-милият ти спомен? Какво от всичко така най-много те впечатли от всичко? Какво видя, което най-много ще остане в тебе? Първото нещо, за което си мислиш в момента? Или е трудно да кажеш? Трудно ми е да кажа. Всичко беше много прекрасно. Най-милото нещо е това, че моите домакини имах уникалния шанс, че в момента в такъв период, че и двамата не са на работа и можеха да посветят цялото си време на мен. Идеал. И да ми осигурят такъв сервис, както се изразиха, който никой друг не е получавал. Ами правило, те по принцип са такива хора, те по принцип обичат да са грижовни. Но ако ходиха на работа, ако бях дошла в друг момент и двамата или поне един от тях... Сама нямаше да можеш. Сама нямаше да мога да видя това, което видях. Да. Така че, може би, за мен лично, извън Австралия, това е най-милото нещо, което ще запомня. Да. Че такова внимание и толкова старание да ми се покаже и всичко възможно. Да. Включително и интервюиращата Краси, която си отдели един цял свободен ден, за да супер ми го беше днеска. За да ми покаже нещо, което не бях видяла. Нали, да бях вече с усещането, че почти всичко съм видяла. Не бях. Днеска бяхме във Виетнам. Ново. Да, така че, като най-милото нещо, мога да кажа това. Да. Но то е свързано с хората, а не с средата. Разбира се. Сега остават още 1-2 дена и се заминаваш за България. Ще ти липсва ли Австралия? О, изобщо не знам как ще живея в България. Значи можеш да подаваш да идваш тук, да живееш отново в Австралия. На безкрайното лято. Да. Това сега... е нещо, което наистина се ми липсват цветовете, простора. Оставям на страна факта, че трябва да ходя на работа. Да. Веднага. Още в понеделника съм на работа. Да. Нищо тогава ще имаш да какво да разказваш. Защото и да живеех, пак ще трябва да ходя. Естествено. Не може цял ден, цял живот да съм на гост. Точно така. Но да, ще ми трябва доста време да се върна в реалността психически. Благодаря ти много за времето, за разказа. За емоцията днес. И ти пожелавам, като се прибереш, да се сещаш постоянно за Австралия. В това няма никакво съмнение. Добре. Благодаря ти още веднъж, Ели. Yes.